При мен е Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара за икономиката и за кадрите. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте тук. Доколко остър проблема? Госпожа Василева спомена, че очаква да започнат инвеститори да напускат само заради липсата на кадри, което всъщност само не е никак малък проблем. Да, и нашите впечатления в Стопанска камара са, когато идват такива инвеститори, първите въпроси, които задават, когато трябва да решат дали да се позиционират тук в България и точно в кой регион, е въпроса за кадрите. Има ли квалифицирана работна ръка в съответния бранш? Дали машиностроен, електротехника или някой друг? Разбира се, питат и за инфраструктурата. Ним казваме, има, заповядайте. По принцип, ние се опитваме да бъдем честни, общо взето с тях, да не ги подвеждаме. Казваме им проблемите. Въпросите са, първо, дали има работна ръка и вторият въпрос е дали е квалифицирана в съответните направления. Тук има сериозни проблеми, които ние така общо взето споделяме с инвеститорите, но действително това ще остане проблеми за 2017 година. Сега чак опасността, която така да се изрази, че ще напуснат някои вече, които са позиционирани в България, чак такава опасност не виждам. Не стои толкова остро. Да, но ми се струва, че е сериозен проблем, преди факта, че първият въпрос, който задавате, е този за работната ръка и това е нормално. А вие работодателските организации по темата водили ли сте разговори? Нещо може ли да се направи? Имам предвид на държавно ниво, на ниво държавна политика. Вижте, една част дългосрочни мерки, свързани с образование. Дали се обсъждаха бяла карта, не знам каква карта? Тя е синя. Синя карта. Синя карта, аналог на зелената карта да. В Щатите. Там също не върват така нещата ускорено. Основният проблем, според мен, е тази необходимост от съгласуване между различни министерства. И тук бих открил това, че инициативата трябва да е в българския работодател, който иска да наеме съответния чужденец за съответното работно място. А не в самия чужденец, който от дистанция не може да контролира и да оказва някакво влияние, да ускорява този процес. Това не е решено за сега. Инициативата трябва да е в българския работодател, така че той от тук, от място, да ускорява издаването на тази карта. А освен това, има и други проблеми там. Задали сме много твърди такива сериозни ограничения, в кои случаи трябва да се може да се наема човек отвън и заплатата му трябва да надхвърля значително заплатата на местния, който е тук, което е излишно, което е извън изискванията, да кажем, на Европейския съюз. Добре, да прехвърлим фокуса върху икономиката сама по себе си. Пък 3,2% ръст за тази година не звучи хич зле. В интересни истина. Има ускорение в икономиката и виждате третото тримесечие, то се коригира на 3,4%, но все пак този ръст е два пъти по-висок от средния за Европейския съюз, който е 1,8% за третото тримесечие. Първото тримесечие е 3%, второто 3%, третото 3,5%. Смятам, че четвъртото ще бъде с подобен растеж. Тоест във всички случаи крайният растеж ще бъде над 3%. 3,2%, 3,3% в този порядък. И добре е това, че износа стои зад този растеж. Какво се случва с износа? Той по едно време през тази година забави темповете на ръст. От март до юли забави, 5 месеца общо взето забави, след това отново ускори. Към момента има известно, но така ръст на годишна база, но има някои положителни изменения на самата структура на износа. На първо място излизат като приходи от постъпления от износа, такива сектори като електротехника, на второ място машиностроенето. Тоест това са сектори, които носят висока добавена стойност на изделията от износ. Електротехника и машиностроене. Електротехника и машиностроене. Тоест те изместиха стоящите на тези първи две места повече от 10 години такива стоки като мета, става въпрос метал. Да. Медните стоки и дериватите от петрол. Разбира се, това се дължеше на временния спад на цените на мета и на съответно на петрола. Сега, но пък има и ръст в електротехника. Това и ръст, може би автомобилния сектор, обеми. Който расте. Да, предимно там са и преките чуждестранни инвестиции.
Така че това е положителната промяна. Сега, в края на годината, се забелязва един така сериозен ръст и на цената на водеща наша експортна стока на медта. Вече тя от няколко дена мина границата от 6000 долара за тон, което е всъщност увеличение от 30% от началото на годината. Беше паднала до 4 и нещо, до 4500. Точно така. Беше стигнала почти до 10 000 долара по време на преди 2006-2007 година. Да. След това падна до 4 000, но сега в момента е над 6 000 долара, което означава, че оттам също ще дойдат постъпления. Но в износа проблемът е спада в износа за трети страни, особено за Турция. Там имаме движение назад около 400. От лятото насам ли? Да, 2016 година. Да. Иначе колко за европейски назад? 400? 400 милиона на годишна база, по-малко лева износ за Турция. Или евро? Лева. Лева. Спад има и в износа за Китай, за третите страни. Там е проблема. Всъщност, те пък ми спасиха по време на кризата. Ами, то си е голям проблем, защото кризата. Турция е номер едно, Китай е номер две за страните извън Европейския съюз по значимост, по търговски партньори за България. Да, като трети страни, така е. Има раздвижване в потреблението, което също очакваме 2017 година да бъде мотора в износа. Ние очаквахме и за 2016 да е мотор на ръста. Да. Може би малко се отлага, има раздвижване, има ръст там, но тук ще има една обратна тенденция. Раздвиженото потребление в резултат на подобрението на пазара на труда всъщност ще доведе до увеличаване на вноса, което всъщност ще намали нетния износ, който определя растежа. Тоест, това в тази верига ще забави ръста на икономическия ръст на икономиката, растежа в икономиката. Да. Тъй като ще увеличи вноса, по-високите заплати, по-високите доходи, ще увеличи вноса. Оттам и това салдо, което всъщност влияе върху растежа на икономиката, ще се свие при този ръст на вноса, по-голям в сравнение с износа. Тоест отрицателното салдо ще нарасне? Ще се свие и ще оказва обратно влияние върху растежа. Добре, нещо друго. То е ясно, че такава икономиката е система, която не прави резки движения, но доколко настоящата ситуация политическа, правителство в оставка имаме, чудим се, ще успеят ли да създадат кабинет в настоящото Народно събрание, или пък ще има избори, доколко риска от политическа криза представлява риск за икономиката и за растежа? Лично аз не виждам други кризи, така шокови очаквания за кризи през следващата година, 2017 година. Разбира се, за сега тази, ако е наречен политическа криза, за сега няма някакво така сериозно въздействие, въпреки че там има така тревожни очаквания. Предвид на това, че даже и средния менеджмент да работи, да води преписките, да обслужва бизнеса, в крайна сметка подписът трябва да е на министър или някой упълномощен от него. Ако там има едно така забавяне, това означава, че ще се демотивира и администрацията, така че оттам идват и притесненията, което пък създава една несигурност, изчакване и в бизнеса. То е ясно, че администрацията се демотивира. Най-малкото всеки се услушва откъде е духа вятъра. Да, но това рефлектира преди избори и след избори винаги има някакви турбулентни размествания в администрацията. Важно е в крайна сметка да тази несигурност да се минимизира, да е ясно всъщност до кога ще продължи този период. Тоест да е ясно, примерно, че март месец, тоест 3 месеца ще се изкарат по някакъв начин. Важно, администрацията, тя е там. Ма към днешна дата и това не е ясно. И това не е ясно. И това вече поражда несигурност. Този диапазон, този времеви лак, в който съществуват съмнения за ефективна работа на администрацията. Това пък отлага някои инвестиционни решения на бизнеса. Виждате, че инвестициите, които създават тази устойчива нагласа за този растеж, те са най-важни. Не толкова износа, не толкова вътрешното потребление, колкото инвестициите. Те ускоряват растежа и повишават конкурентоспособността на икономиката. Въпросът е, че те също се свиват. За 9 месечето са се свили от милиард, преките чуждестранни инвестиции, от милиард и половина на милиард. Лошото и друго в тяхната структура, че около 400 милиона евро от тези 1 милиард, те са дългове. Тоест, методологията е такава, че дълговете от майките към дъщерните предприятия тук влизат в общия кюп на
преки чуждестранни инвестиции, но в един момент те ще се върнат. Това означава, че те ще излезат и ще намалят обема на преките чуждестранни инвестиции. Тоест означава, че инвестиции, тоест, преките чуждестранни инвестиции са от порядъка не на милиард, ами на 600 милиона. Така, смисъл тези ценните, важните инвестиции, но тук вече е въпрос на терминология, на методология. Да. Но това също трябва да го имаме предвид. Когато говорим за 2016-та, настоящата година, имаме изпад на бруто капиталообразуването от инвестициите въобще, не само от преките чуждестранни инвестиции, с 4%, което също е тревожно. Което е симптом на какво? Не дава устойчивост на този растеж. Да, растежът в момента е добър, той е висок, два пъти над средния, износът върви, потреблението, заплатите, виждате, също скачат и в частния сектор, и в държавния. Безработицата е на нивата пред кризисните, но не е ясно. Няма устойчивост в тази тенденция. Добре, и да ви върна на потреблението, на което толкова много се разчита да се повиши и да дърпа икономиката напред. Защо при положение, че най-бързи темпове на ръст на заплатата има в България, в цяла Европа? Защото верно, че сме на много ниска база, но все пак това не е малко да имаме най-бърз ръст. Защо потреблението продължава да седи толкова умерено? Нали? Да, мисля, че вече оказва влияние и върху потреблението, или поне очакванията за 2017 година тази връзка да е по-така непосредствена и оттам вече да дойдат тези ефекти върху внос и така нататък. Хубаво е това, че заплатите растат. От друга страна, производителността на труда също расте, но забележете, че два пъти по-ниско. Тоест тази тенденция от няколко години, общо взето ръста на заплатите надхвърля двукратно ръста на производителността на труда. Разбира се, това намалява тази ножица, която беше в заплащането. Този пасив изцяло ли в работодателите остава? Ами, натоварват сериозно работодателите, но все пак това си има обяснение. Работодателите са заставени да вдигат заплатите, така да се каже, поради липсата на кадри. Те ценят квалифицираните кадри и не само квалифицираните, вече няма кадри и за неквалифицирани длъжности. Така че и то на много места в доста региони, Пловдив, Варна, Стара Загора, просто няма кадри. Даже не говорим за квалифицирани кадри, тъй като в някои сектори просто трябват и неквалифицирани, в строителство, в хотелиерство, да, и така нататък. Така че работодателите са длъжни да привличат, дигайки заплатите. Това са нормални пазарни така процеси.